Търсене на помощ, оплакване. Тези две понятия са толкова размити за повечето хора, че дори духовно ориентираните хора трудно успяват да се справят с тях и да ги форматират по правилния начин. Точно за това е днешната ни среща прекрасно и слънчево същество. Да си поговорим за разликата между тези две понятия, за да не пропускаш да намираш помощ тогава, когато тя ти е нужна. Така че отново днес ще бъде трите П. Ще бъде изключително приятно в моята компания, полезно и практично, както винаги. И така, това, което забелязвам е, че дори духовните хора много трудно намират разликата и се ориентират в това понятие за търся помощ, търся подкрепа, търся някакъв начин за справяне с нещо и оплаквам се. Какво имам предвид? Буквално тези дни ми се обади един мой много близък човек, близък и на сърцето ми, близък и като кръвна връзка, буквално мой роднина, който ми се обади с думите: аз от няколко дни ми се случва еди какво си, това си е нещо негово лично, което аз няма да споделям. Обаче аз не те потърсих тогава, защото когато ми се обади, аз веднага му казах какво да направи и как да намери решението и му казах: защо чакаш няколко дни, за да ме потърсиш и да ми се обадиш? И той ми каза: аз защото не исках да се оплаквам. И аз тогава му казах: той има огромна разлика между това да потърсиш помощ и да се оплакваш, и всъщност можеше много по-бързо да помогнем за разрешаването на този проблем. Точно за тази разлика ще си поговорим, защото много хора не осъзнават, че оплакването, това е нещо, което обикновено не търси решение. Оплакването е нещо, и обикновено повечето хора, 90% от хората, това е техния метод на комуникация с другите. Те хващат някакъв човек, обикновено първия срещнат, и започват да му разказват за своите трудности, за своите житейски незгоди, за своите неволи, препятствия, препънки и така нататък. Обикновено това са хора, които никога няма да потърсят решение, защото те сами по себе си намират утеха в това просто да се изплачат, просто да разкажат онова, което им се случва, през което преминават, с какви трудности им се налага да се справят, колко им е нелек живота. Това са хора, които не търсят решение, и това е много важно да осъзнаеш. Много често ние, бидейки малко така навътре в науката за вибрациите, както обичам да я наричам, правейки от своя живот все по-прекрасно място, буквално правим живота си като една красива, спокойна, подредена, цъфтяща градина. И знайки пътя, който сме изминали, опитваме се на хората, които просто са там, за да се оплакват, опитваме се да им даваме решение, опитваме се да им покажем пътя, опитваме се ние буквално да ги караме да правят някакви промени в живота си. Но те не търсят това. И ние не осъзнаваме, че в този момент просто хабим енергията си на празно. Просто раздаваме светлината си, без дори да има нужда от нея. Или казано с други думи, това е все едно, като да отидеш отново и отново да поливаш едно цвете, а то да няма нужда от поливане. И това е толкова често срещано явление, че много хора, без да се усещат, без да осъзнават, харчат своята енергия просто така. Сега, тук е много важно отново да направя тази тънка, финна граница. Аз съм човек, който е посветил живота си на това да помага на другите. И тук въобще не ти казвам: остави ги там да им е трудно на тия хора, не им помагай, не им казвай пътя, по който да вървят. Въобще не ти казвам това. Казвам ти нещо много важно, защото ти много често си и от едната, обаче и от другата страна. Много често ето това е много интересен феномен. Духовните хора, хората, които вървят по пътя и се развиват,
те осъзнават, че оплакването е много нискочестотна вибрация. И за да не натоварват другите, какъвто беше и случая с моя роднина, за да не натоварват другите, за да не го вкарват в ниска енергия, за да не вкарват себе си в ниска енергия, предпочитат да замълчат за нещо, което така не е както трябва, вместо да потърсят помощ. Именно защото бъркат това разграничение, кога се оплакваме и кога търсим помощ. Каква е разликата обаче? Помощта я търсим веднъж. Обикновено я търсим от един или най-много двама души, които знаем, че са специалисти в някаква съответна област и ние можем от тях да получим адекватна препоръка, адекватен съвет, адекватно решение на това, което е нашето. Това е търсенето на решение. Ти не ходиш на всеки човек да го питаш, на всеки човек да разказваш, да пишеш и в тая социална мрежа, и в другата, и в третата, и в петата. Ти прецизираш, знаеш кой човек е специалист в тази област и на него задаваш въпроса, защото знаеш, че ще получиш отговор, който ще ти помогне да надградиш и да решиш съответния проблем. Всъщност, това е нещото, което правим и на нашите семинари. Хората, затова вибрацията е толкова високочестотна. Ние, решавайки някакви казуси, някакви теми, защото влизаме в дълбочина с всеки един от участниците, който включваме на живо. Решавайки проблемите, ние не потъваме в нискочестотната вибрация. Напротив, решавайки някакъв проблем, това ни помага да излезем нагоре и да повишим честотата на своята вибрация. Оплакването е точно обратното, погледнато от гледната точка на науката за вибрациите. Всяко оплакване ни вкарва във все по-нискочестотния регистър и във все по-нискочестотния регистър и във все по-нискочестотния регистър. Защо се случва това? Защото всеки път, когато се оплакваш, а както вече направихме разграничението, оплакването го правим на много хора, оплакването го правим непрекъснато, нещо, което ни се е случило веднъж, ние след това го разказваме отново и отново и отново на много хора. Какво се случва в този момент? Ние правим така, че отново и отново да преживяваме тази нискочестотна вибрация. Отново и отново връщаме емоцията, чувството, усещането и то негативното, затова казваме оплакване, негативното, което сме имали и в самия момент на случката. И какво се случва? Случката ни се е случила веднъж, тя отдавна е в миналото, но ние, разказвайки отново, за да се оплачем и да покажем на някой друг колко ни е труден живота, и я довеждаме отново в настоящето, довеждайки отново в настоящето, ние я преживяваме, предъвкваме и се връщаме в същата нискочестотна вибрационна честота. Нека ти разкажа един пример. Един момент преди време, в който бях пуснала грешен СМС, когато паркирах в София, в синя зона, аз бях пуснала СМС за зелена зона. Бях объркала зоните. И бях супер озадачена, когато връщайки се при колата, всъщност видях, че имам скоба. Обадих се на диспетчерката, казах и, че да дойде групата, за да махне скобата. И когато момчетата дойдоха, аз си платих глобата. Дори не пожелах да им обясня, че всъщност аз съм пуснала СМС, но той е бил за грешната зона и че всъщност аз съм объркала. Въобще реших, че няма нужда да им го споделям, защото тази информация на тях не им е нужна, не им върши никаква работа. И благодарих за това, че са ми свалили скобата и те ми казаха: госпожо, вие сте извънземна. Казва, ние от сутрин до вечер правим това, което правим. И обикновено хората, на които сваляме скобите, идват да се карат с нас. Дълги обяснения се впускат защо е неправилно това, което ние сме направили. Всъщност ние просто си вършим работата и не може да си представите на каква агресия сме се нагледали. А вие просто
Когато дойдохме да ви свалим скобата, усмихнахте ни се, платихте си глобата, благодарихте ни за това, че сме свалили и наистина вие, госпожо, сте извънземна. Това е просто един малък пример от моето ежедневие, но един пример, който идва да ти покаже колко е важно да не премодулираме ниската енергия и да не я предъвкваме и по този начин да я мултиплицираме отново и отново и отново. Така, добре, окей, взимаме този пример в случая с скобата, но ти можеш да сложиш на негово място всяко друго нещо, което си помислиш. Какво направих аз след това? Повечето хора биха звъннали на съпруга си, на детето си, на майка си, на приятелката си, на колежката си и биха им разказали как, обърквайки СМС-а и така нататък цялата история, и биха го разказвали с така ярост, с недоволство, с чувство, че живота е несправедлив. Всъщност, аз наистина съм нарушила правилата. Въпреки че за себе си аз съм направила правилното нещо, т.е. аз съм бъркала, но това хората не го знаят, и погледнато от гледна точка на тези служители, които махнаха скобата, аз съм нарушила правилата, защото за точно тази зона аз не съм пуснала СМС. Какво направих аз ли? Изобщо не се обадих. Нито на който и да е близък човек, нито на съпруга ми, нито на майка ми, нито на приятелка, за да ги въвлека в тази нискочестотна вибрация. Евентуално аз обаче не съм я приела като нискочестотна. За мен това беше един много хубав урок. Следващия път си казах, трябва много да внимавам в каква зона съм. Понякога човек забързан в ежедневието, мислейки за срещата, която му предстои, просто механично прави някакви неща. Аз си казах, добре, въпреки че имах много важна среща, да бъда малко по-осъзната следващия път, да внимавам малко повече в това къде точно се намирам. Това ми се е случвало и когато сменям градовете, да обърквам в кой град пускам СМС за зона. Но така или иначе, защо е нужно аз да го изкарам на хората, които всъщност си вършат работата, след като аз наистина по някакъв начин не съм спазила правилата? Както казах, това е един малък пример, но ние го правим с хиляди неща в ежедневието. И когато това нещо стане с натрупване, всъщност работата става голяма и сериозна. Защото когато мултиплицираш доброволно нещо негативно и нежелано и го правиш отново и отново, и го мултиплицираш с едно на пръв поглед малко нещо, после с друго на пръв поглед малко нещо, после с трето. Става така, че ти обемаш деня ти, твоя ден и деня на близките до сърцето ти хора с не много приятни неща, които имаш да споделиш. А в това време можеш да им споделиш толкова прекрасни и приятни неща. И за това е много важно да правим тази разлика. Да търсиш помощ. Много хора, именно заради този ред на мисли, дори когато имат сериозен проблем, дори когато имат нещо, от което имат нужда от подкрепа и от помощ, те, за да не натоварват другите, за да не ги притесняват, за да не им изливат някаква своя негативна енергия, правят така, че всъщност изобщо не стигат до там, че да поискат помощ. Да, обаче има ситуации, за които има кой да ти помогне. Тази като с това, че някой ти е сложил скоба, дори да я разкажеш на 100 човека след това, те нямат какво да направят, за да ти помогнат или да променят тази ситуация. Но когато търсиш решение и ако отправиш молба, въпрос или зов за помощ към точния човек, всъщност ти правиш така, че надграждаш мястото, на което се намираш. Ето за това исках да те замисля по тази тема. Ето за това са и нашите семинари онлайн, но наживо. Защото там намираме решения, там търсим отговори, там разрешаваме определени ситуации и по този начин надграждаме. И това е една от най-необикновените места, където човек може да потърси помощ, защото
знаеш ли, тук има и още нещо. Не просто само и единствено да търсиш помощ, когато си на зор, когато си зле, когато нещо не е наред. Понякога обратимия процес е по-дълъг, става доста по-дълъг, доста по-труден. Идеята на нашите семинари е да ни поддържат тонуса. Това е като да влезеш веднъж в залата и след това 5 дни си в мускулна треска, после пак 3 седмици не правиш нищо, после пак влизаш в залата, после пак 5 дни си с мускулна треска и така практически ти нямаш никаква градация, защото всеки път сам себе си връщаш на изходна позиция. Нашите семинари не само, че ни натренират, ако вземем тази илюзия, от която тръгвахме, но те ни поддържат в идеалната кондиция през цялото време. И когато ние сме в тези семинари, защото те всъщност не ни отнемат кой знае колко време, ние ги правим веднъж седмично, по 1 час вечерно време, от дома си, заедно, наживо, но от комфорта на дома си. И всъщност това е нещо, което ни поддържа в тонус. Там всеки един открива отговорите, от които има нужда да получи точно в този даден момент, защото ние ги синхронизираме с всички енергии и така нататък. Наистина е нещо невероятно. Но това е нещо изключително важно. От една страна да поддържаш себе си в тонус, своите вибрационни мускули да ги поддържаш в тонус. От друга страна, когато наистина имаш нужда, всеки един семинар е като едно търсене на решение, защото ти не спираш да го правиш по време на семинарите. От друга страна да търсиш решение от точните хора в точния момент, без това да го мултиплицираш 1000 пъти. И от трета страна да бъдеш изключително внимателен за това дали сам и доброволно не мултиплицираш една и съща на пръв поглед ситуация, която ти вече отдавна си разрешил, която вече би трябвало да остане отдавна в миналото, която е мъничка и която дори да я разкажеш на 150 000 човека, те няма да могат да променят нищо, защото това вече е част от миналото. Колко често го правим, колко често разказваме и занимаваме близките си хора с неща, които нито са в тяхната власт да променят, нито са в тяхната власт да помогнат, да облегчат процеса по някакъв начин, защото той отдавна е минал. Но ние ги държим в тази нискочестотна вибрация и нещо повече, държим и себе си в тази нискочестотна вибрация. Обаче ти много често си и от другата страна, на този, който слуша такива истории, негативни, със знак минус, на някой, който се оплаква от нещо, което е станало на опашката или нещо, което някой човек му е казал в работата, което отдавна е минало, или нещо, което няма вече отношение към настоящия момент или дори към бъдещето. Ако има отношение, тогава вече е друго, тогава можем да потърсим заедно решение. И това е в основата на приятелските взаимоотношения. Защото много често, особено по нашите ширини, под приятел разбираме човек, на който аз мога да се оплача, мога да му се изплаквам, мога да му разкажам всичките си неволи и проблеми. И обикновено това е човек, който аз търся, за да му разкажа нещо такова, който ще потърся, за да му развънна по телефона и да му разкажа какво негативно ми се случи сега. И така се случва, че обикновено започваш да търсиш близките си, любимите ти хора, тези, които заслужават твоята обич, твоят цъфтеж, твоята светлина, твоята положителна енергия. Ти ги търсиш основно или тебе те търсят, ти биваш търсен основно. Ела сега да ти разкажа какво лошо ми се случи преди малко и което въобще повече няма отношение. И по този начин такъв тип приятелски взаимоотношения стават безкрайно токсични. И тогава много често хората ми казват: ма добре, ма те нали за това са приятелите, за да си помагат. Да, точно така. И точно за това правя това видео и тази наша среща. За да направя това разграничение. Точно така е. Приятелите са за да си помагат. Те са за да търсят решение, а не за да се оплакват в целия ход на нещата, за които ти говорих до момента. И точно за това
моя близък роднина всъщност се объркал безкрайно много, защото вместо да ми поиска помощта и решението в момент, в който има нужда, той обърква търсенето на решение с оплакването и всъщност прави така, че закъснява с няколко дни, което в този случай беше окей. Така че, прекрасно и слънчево същество, нека близките хора, нека приятелите, нека търсим решение с тях, но нека да им спестим и на тях, и на себе си безкрайните оплаквания, безкрайните мрънкания, безкрайните недоволства, безкрайните ядосвания за неща, които отдавна вече са в миналото или пък които изобщо не са в нашите ръце и в нашата сила да ги промениме под някаква форма. Вярвам, че те накарах да се замислиш за нещо изключително важно и полезно. Нещо, което стои в основата на взаимоотношенията и с теб самия, и с важните в живота ти хора, защото всички неща, които правиш с близките ти хора, всъщност ти ги правиш и във вътрешен план, на ниво вътрешен монолог. И ако ти успяваш по един или друг начин лекичко да се замислиш върху тези неща, всъщност това наистина ще те изведе на едно съвсем друго равнище на общуване, комуникация, взаимодействие и с теб самия, и с любимите хора, с които пътувате и пътуваме заедно през живота. Оплакването е нискочестотна вибрация, която те води все по-надолу и все по-надолу. Търсенето на решение те извежда все по-нагоре. Оплакването се случва серийно, по много пъти на ден, за малки неща. Търсенето на решение се случва веднъж, след което взимаш някакво решение или заявяваш, че търсиш някакво решение и продължавате да споделяте в шефствата на живота. Защото знам, че когато сме заедно и хората, които са тук на мой YouTube канал, които са в Instagram страничката ми, в Facebook страничката, на личния ми сайт, всъщност това са хора, които със сигурност градират, надграждат и променят към все по-добро и все по-добро живота си. И точно това ти пожелавам. Все повече светлина и все повече светли същества да има в твоя живот. Изпращам ти топли прегръдки, изпращам ти светлина и добронамереност и наистина да имаш един много, много вълшебен и приказен ден. До скоро!